Много е лесно, когато се кефиш на нещата, които правиш, когато развиваш собствен бизнес, когато си фриленсър, когато си контент креатор, да влезеш в капана на това да преработваш редовно, да стоиш до 4 сутринта, само защото много искаш да свършиш нещо, защото го правиш за себе си или защото го правиш с огромна страст. Да влезеш в този капан става супер бързо и неусетно. Като комбинираме това и с така наречената хъсъл култура, която завладява всички ни, да се чувстваме недостатъчни в това, което правим, винаги да се чувстваме, че трябва да правим повече и да се чувстваме сякаш изоставаме от другите. Сякаш всеки друг работи много повече от нас, сякаш това, което ние правим е супер незначително на фона това, което останалите правят. Но дори да не се сравняваме с другите, преработването си е наш личен проблем. И честно казано, аз харесвам The Hustle Life. Само, че не е тоя Hustle Life, в който пиеш кафе след кафе след кафе след кафе, само за да можеш да си адекватен, да свършиш нещо, да се чуеш постоянно какво да направиш среща след среща, проект след проект, за да се кофеинизираш, за да вървиш по някакъв начин през деня, вечер да се обливаш с друг вид опиятия, около прямо само и само да заспиш, да ядеш junk food, за тия 5 минути, които намериш време през деня, защото това не е важно едва ли не да се нахраниш, да го нахраниш това тяло. Не съм фен на тоя Hustle Life. Няма да лъжа, че съм го правил, няма да лъжа, че ми се случва и сега. Само, че определено не съм фен. Ставам фен на един друг тип Hustle Life. На тоя Hustle Life, в който се хидратираш, грижиш се за тялото си, избираш по възможност да ядеш по-здравословна храна, да се движиш редовно и всичко, което ще направи тази твоята биологична машина, да ти помогне всъщност да се чувстваш добре и да си по-продуктивен в работата си и работата, която вършиш с мозъка си. Защото е доказано, че когато си изморен, когато нямаш добри навици на спане и хранене, се чувстваш много по-изтощен в ежедневието си. Това се забелязва дори и при новородените бебета. Тези, които родителите им ги научат кога да спят и да ядат, през останалото време се чувстват много по-жизнени, радостни и щастливи в ежедневието си, за сметка на тия, които не спят и не се хранят добре, които са постоянно кисели, раздразнени и се реват. И реват. Това го прочетах скоро в книгата на Джордан Питърсън, 12 навика за продуктивен живот. И всъщност, ако това влияе толкова много на бебетата, дали не влияе толкова много и на самите нас? Аз искам да върша работа и да преследвам целите си, да постигам някакви резултати от това, което си искам и имам нужда или си мисля, че искам и имам нужда. Обаче, какво всъщност значи здрава работа въобще? Здрава работа едно време е било, когато дядо ни копае цял ден на нивата и иска или не иска, ще спре малко да си почине. Здравата работа сега често свързваме с дълга работа, защото стоим по 9-10 часа на компютъра без да мръднем понякога. Само че това не значи, че работата е здрава, не значи, че сме свършили нещо. Работата е здрава, когато поемем рискове, когато постигаме резултати, когато правим нещо значимо за другите и за нас самите. И това, че сме стояли супер дълго време и сме се изтощили, не значи, че сме свършили здрава работа. Или поне не винаги, понякога може и да значи. Защото цялото това нещо понякога се струва и трябва да знаем кога да го прилагаме и кога не. При няколко седмици трябваше да бъда на морето да снимам с колеги и да им помогна за един техен проект, един кратък филм. Обаче беше четвъртък, деня ми на заминаване, а за мен беше много важно да кача предното си YouTube видео. Затова в сряда стоях до 4 сутринта, за да монтирам това видео от 12 до 4, без да мръдна и спих една само чаша вода и спрях за 2 минути през цялото време. Толкова фокусирана и продължителна работа не ми се беше случвало от много време. Накрая вече бях толкова хайпнат и изтощен одновременно, че не знаех да спали, да не спали, какво да правя. Спах 4 часа някъде, заминах за морето и там продължих още един такъв маратон от 2 нощувки с по 2 до 4 часа сън. След това се чувствах грохнал. След това няколко дни въобще не можех да влияя в ритъм и във форма и колкото и да спа и да се храня, да пия вода и каквото и да е. Тялото ми имаше нужда да се възстанови. И тук идва най-големия минус на това да преработваме постоянно. Защото ако един ден се пренапънем, после няколко дни нямам да свършим нищо. И всъщност този прогрес, който ние сме направили, после ще си го самоизядем. Важно е всеки да стигне до собствена система, но примерно аз съм забелязал, че много добре работи, ако имаме интервална фокусирана работа, шедюлнат, след това интервал на малка почивка, на взимане на пауза за въздух, за разходка, за тренировка или каквото и да е. Не трябва да забравяме в ежедневието си да кътваме
интервалите на работа и да не ги оставяме да се сливат до безкрай. Защото по този начин ние влизаме уж в 4 часов интервал на работа, но ние от тия 4 часа половината сме браузвали или сме правили някакви тъпи неща или въобще не сме били толкова фокусирани. Разбира се, нормално е с деня фокуса да пада, но поне при мен така работи да се шедювам интервали. Също така, това, което напоследък правя за себе си е като стане там няколко часа вечерта, примерно 9-10 или колкото, да спра да работя. Или понякога 6-7, няма значение. Край, спирам и повече не се връщам. Нищо, че е много спешно, нищо, че клиента мрънка, нищо, че утре искам да го шедюна. Разбира се, понякога съм влезнал в много такъв флоу и креативен метод, обаче в противен случай не. Освен това, не знам колко съществува Господ и кой е създал света, обаче тая работа с 6 дена работи, 7 се почивай, сигурно не случайно присъства в Библията и е много важно, както ми каза моят приятел Ради, един ден да не правиш нищо, брат. Ама наистина, нищо, брат. Защото ако ние сами не си вземем тия почивки и не се погрежим за продуктивността си, тялото ни, мозъкът ни сами ще ги поискат. Ще дойде един момент, в който няма ни се прави нищо. Със сигурност ми се е случвало, на мен ми се е случвало. Идва един момент, в който си казвам, добре, на мен толкова ме кефи да правя принципно тия видеа, сега що не ми се снима, що не ми спре. Щото си тотален шит, брат, щото си влезнал в дупката и се депресирал и вече си бърнал отново тотално. И тогава тялото ни само ще поиска. Дори може да се разболеем от това, аз дори вярвам в тия неща. Така че, ако не го направим, рискуваме да стигнем до там. Сега, ако е станало много по-тежка цялата тази схема, може да е много по-тегаво положението, да е някаква личностна криза, да имаш нужда да се видиш със специалист, но е много важно човек да се самонаблюдава, да се самоанализира. И когато не може да се справи сам, наистина да потърси помощ. Обаче, ако оставим живота да си върви просто е така, тогава рискуваме нищо да не стане, нали? Да не стане нищо и ние да сме просто едни пътници вместо да караме. Или поне да се опитваме там да се въртим. Сещаш ли се? Разбира се, че трябва да се пуснем по течението. Айде да не се повтарям всяко видео едно и също да говоря. Така че това е всичко от мен. Поприказвахме си тук малко на въздух в природата. Исках аз да разнообразя с това видео, да изляза малко, да сменя пейзажа, да направя нещо. Благодаря ви, че останахте до края. Стига глупости вече. Да ходим да свършим малко работа. Айде, чао!